Торбаджи! Добре си ли, дошли старци! Заварили! Може да забравя, ама не забравя. Чакай! Не. Я сядайте да един стол. Дай един стол тук. Бразясал си нещо. По-трудно да го подаваш на Ай, стига, бе! Чакай, мога повярвам, път, че съм и сядай, че ще ти приперя голям празник. Дай да видим, че Колкото Госпи от тази страна паднат, толкова внуци още да има! Колкото Госпи от тази страна паднат, толкова тоха грози да се намери! Колкото Госпи от тази страна паднат, толкова здраве в тая къща! Чакай малко, тук нещо си съм изтарвал сякаш, а? Колкото Госпи от тази страна паднат, толкова чалове да звънят! Аз да кажа, добре сте дошли и това, което правите, е най-българското, най-истинското. Няма такова нещо никъде по света. И нека злото никога да не влиза тук и само където да влезете, добро да намират хората.